Добро утро! Стола на Бареков не е от най-удобните, но всяко предизвикателство трябва да се поглежда от всички ъгли. Направи ми впечатление, че въпреки почивката на Бареков, известният му сайт Bareков.com продължава да работи и е публикувал едно изключително интересно интервю с българския министър-председател Бойко Борисов, което е препечатано и в вестник Телеграф. Така че съвременните комуникационни средства дават възможност на Бареков, когато дори е в странство на почивка, да може да поддържа своя сайт. А сега, по същество, бих искал да изразя моето голямо задоволство, че наш гост в студиото на BTV тази сутрин е нейно превъзходителство госпожа Тове Скарстейн, посланник на Кралство Норвегия в Република България. Добре дошли! Благодаря! Вашата страна се слави с доказана борба срещу корупцията и организираната престъпност. И ако не ме лъжи паметта, е на едно от първите места не само в Европа, а и в цял свят. Това така ли е? Норвегия има много малка корупция, може би от най-ниската корупция по света. Но разбира се, това не означава, че няма въобще корупция. Има. Корупция, където норвежци или норвежки фирми, които работят в чужбина, също участват. Но все пак аз си направих труда, в това число и в цялата интернет мрежа, да проследя примери за корупция във вашата страна и примерите, които намерих, се броят на пръсти. Как всъщност се справят вашите институции с организираната престъпност и борбата с корупцията? Имаме много малки примери на корупция, но тези малки, които са били, са били значително по-големи в размер. И властите са направили доста солидно законодателство. С доста много години сътвор са тези, които са вътре в корупция. Корупция анses som grov tyveri fra fellesskapet og alvorlig kriminalitet. Смятаме корупцията като кражба от обществото. Og strafferammen er mellom 3 og 10 år fengsel, og det er veldig høyt i Norge. Който е вътре в корупция, може да бъде наказан с между 3 и 10 години. Og det er like ulovlig å drive korrupsjon, enten det gjelder en anbudsrunde i kommuner. И също дали става въпрос за обществена поръчка в някаква норвежка община. Eller en stor oljekontrakt i Nigeria. Или става въпрос за голям контракт за петрол в Нигерия. Eller bilaterale prosjekter vi har her i Bulgaria. Или проекти, които имаме в Bulgaria. Så lovverket er det samme, enten det er i Norge eller ute. Законите са едни и същи, дали става въпрос за Норвегия или някъде в чужбина. Og det betyr at nordmenn kan ikke begynne med korrupsjon i et land hvor korrupsjon ikke blir slått ned på. Това означава, че норвежци не могат да бъдат замесени в корупция нито в Норвегия, нито в чужбина. Да, лики страфбарт, уансет. Независимо къде става корупцията, норвежците ще бъдат наказани. Men vi har også fått en tilleggslovgivning, fordi man har sett at det er vanskelig å være varsler for korrupsjon. Но сега съвсем наскоро влезе ново законодателство, защото сме виждали, че е малко трудно да бъде човек, който подава сигнал за наличието на корупция. Това е много интересно. Как точно се осигурява предпочитане?
превенцията и по-скоро защитата на този, който внася сигнала. Има няколко начина. Първо, има защита от закона. Не може човек, който подава сигнал, да бъде изхвърлен от работата си. Og man har sett i de store korrupsjonssakene at den som sa ifra endte opp med å betale regningen. Защото сме виждали по-рано преди този закон, че този, който подава сигнал за корупция, много често плаща сметката. Og så vedkommende skal ha en beskyttelse mot at det ikke skal bli omkostninger for seg selv. Така че с новото законодателство този човек, който подава сигнал, е защитен от закона, нито няма нищо да плаща, нито да бъде изхвърлен от работа и нито да бъде тракасиран или по някакъв друг начин отлишен. Og den som varsler også krav på konfidensialitet. Също така, този, който подава сигнал, има право на да бъде скрит, да бъде защитен от закона. For ellers viser det seg at ansatte ikke tør å stå fram. Защото ако няма такава защита в закона, този, който вижда, че корупция става в неговата фирма, не смее да каже нищо. Ваше превъзходителство, вие по какъв начин бихте съдействали на нашата страна в борбата срещу корупцията на експертно ниво и бихте ли препоръчали ваши доказани експерти в тази област да работят в помощ на наши институции? For det første vil jeg si på vegne av Norge at vi er veldig glad for at den nye regjeringen setter kampen mot korrupsjon og organisert kriminalitet som øverste prioritet. Много се радвам от норвежка страна, че новото правителство е поставило на много висок приоритет борбата срещу корупцията и организираната престъпност. Dette er noe som har opptatt alle europeiske samarbeidspartnere av Bulgaria. Всички европейски страни, които има някакво сътрудничество с България, се радва също на това. Og særlig Norge, fordi vi har et stort bilateralt program med penger fra Norge til Bulgaria. И Норвегия за момента има една двустранна програма с доста милиони евро за помощ за България. Дори това ми каза преди малко и министъра на вътрешните работи. Той каза, че много скоро ще разговаря с вас във връзка с усвояването на тази програма в областта на сигурността. Første runde av midlene er nå disponert, men vi har vært veldig opptatt av at det skulle være et godt styresett. Първият кръг на тези средства са раздадени, но ние сега много се интересуваме да има някакъв контрол, мониторинг върху освояването на средствата и върху използването им. Sammen med bulgarske samarbeidspartner, som er finansministeriet. И заедно с българските партньори, например Министерството на финансите. Har vi gjort veldig mye for å garantere transparent prosessen? Сме работили много, за да този процес да е прозрачен и да следи всички закони от Европейския съюз. Og at pengene går faktisk i de prosjektene det skal. И че средствата отиват направо в проектите, там където трябва. Vi skal ha en ny runde med et bilateralt program som skal gå fra 2009 til 2014. Ще имаме още един кръг с нови средства. Една програма, която ще бъде в действие от 2009 до 2014. Selve sektorer som skal prioriteres blir en forhandlingssak mellom Bulgaria og Norge. Какви сектори ще има приоритет в новия кръг? Това е въпрос за договорка между България и Норвегия. Jeg føler meg sikker på at mine myndigheter vil hilse veldig velkommen til et bulgarsk forslag om å arbeide mer med korrupsjon og organisert kriminalitet. И съм съвсем сигурна, че моите норвежките власти ще гледат с много добри очи, ако един от секторите е борбата срещу корупция. Så jeg ser fram til at vi kan ha en god dialog med nye regjeringen om det
høsten og våren som kommer. I očekvam s netrpenje da imam en hubav dialog s novoto pravitelstvo po tezi voprosi. Ваше превъзходителство, благодаря ви за този разговор. Аз като председател на Комисията за борба с корупцията и конфликт на интереси ще отправя покана до вашето посолство още следващата седмица, както към всички страни членки на Европейския съюз, Щатите, Норвегия и Швейцария, да представят свой представител в консултативния съвет към комисията на доказани специалисти в борбата срещу корупцията и организираната престъпност. Ще се радвам много да излъчите ваш представител. Я вилия на от Норгия е ме и денне експертгрупа. Я се фрам те де, а я ска лово варен бидрагсютер. Това много ще ми радва и с удоволствие ще участвам. Благодаря ви още веднъж. Честно так. Благодаря.